И здравейте, аз съм Minecraft Gamer Pro и днес съм тук да ви направя клипче. И в това клипче искам да скоро относно канала. Няма да има клипчета, защото почва даскалото и пак се почва, ще има машни, и не искам да снимам, защото този тъп Mobizen ме прецака и както виждате постоянно гласа или остава напред, или остава назаде. Всичко се извършва бавно и просто няма не става. И заради това ще има пак клипчета сигурно, малките дни зад Mobizen, ако не му направи нещо така гласа, или ще започна с някакви други. Не е рутнат за тези и заради това няма стрим подобни глупости. Много съжалявам, хора, че съм без клип няколко дена, но просто с тези глупости положения, как да снимам, даже сигурно и в момента може да ме остана капания на дето снимат част, просто гледайте, гледайте, аз натискам в момента, обаче то заби и не да ви кажа, просто. Аз бях Minecraft Gamer Pro и бяхте моите. Какво мога да кажа друго освен